И какво става, хора? Аз съм Дарката и искам да ви благодаря още веднъж, че вече стигнахме 50 абоната, приятели. Много ви благодаря, вие сте най-готините фенове и само да ви кажа, тъй като стигнахме вече 50 абонати, очаквайте през май месец, приятели, първи сезон и първи епизод от чисто новата ми 4-та поредица, която ще се казва Играя с приятели на 3 точки. Момент само да видя календара, кога ще има първи епизод. Момент. Значи 4 май. Да, значи, приятели, 4 май се пада понеделник, така че точно на 4 май, някъде към 12 часа на обяд, очаквайте първи епизод и първи сезон от чисто новата ми поредица Игра с приятели на 3 точки. И искам да пишете в коментарите с кой искате да направя първи епизод. Пишете в коментарите, може с Бошко или с Митко, приятелят ми. Имам и братовчет, който се казва Митко, може и с него да направиме. Пишете в коментарите и много ще съм ви благодарен така. И между другото, приятели, забравих още нещо да ви кажа. Ако стигнем 100 абоната в Дарин Гейминг, ще направя лайв стрим, приятели, до края на годината, защото нямате много време. Така че ако стигнем 100 абоната до края на 2026 година, ще направя лайв стрим, приятели, който ще бъде 1 час. И ако стигнем и 100 абоната и в Дарката Микс, приятели, много добре слушайте, ако стигнем 100 абоната и в Дарката Микс, ще направя най-дългата песен, която може би ще бъде някъде 30 минути или половин час, приятели. Така че много внимавайте и бързайте, защото нямате много време. Това беше от мене, приятели, и утре очаквайте 6-ти епизод и първи сезон, чисто новият ни сериал Хора попада в Backrooms в готината банда. И на 19 април, приятели, очаквайте и първи епизод и първи сезон от чисто новата ни първа поредица, която ще се казва Предизвикателствата в готината банда 2, само реакции. Така че абонирайте се, защото там ще правим най-готините видеа през 2026 година. Не очаквах тази година всичко да се промени, приятели. Абонати, лайкове и така. Това беше от мене, приятели. Довиждане!